Плачи. Такава хубава 90-ка, пък да няма навигация. Ето лесен начин да го правите. Първата стъпка е да си вземем едно лошче и да почнем да разкопчаваме леко, штрак. След това минаваме на другата страна и вуаля, излезе. Мале, колко кабеляк има отзаде. Вадим първия кабел, после втория. Имаме две винчета, фин елеганс с отверката. Ето ги винчетата. Да откачим това дърто радио. Трябва да натиснем леко буксата. После преместваме лошчето назад. След това имаме една антенка отзаде. Трябва да се натисне отстрани, за да може да се изкара. Време е да сменим пластмасата на радиото. Трябва да откачим кукичките от всичките страни, с което вадим пластмасата и на нейно място слагаме новата. Вече е време да монтираме навигацията. Трябва да свържем първо към този конектор. След това към буксата на колата. За да имаме радио, трябва да свържем към антената. Цак! И вече сме готови за Илиан Бой и група. Преди да монтираме, трябва да дадем на контакт, за да видим дали всичко работи. Появи се хълк на екрана. Всичко обачка. Клик. По-логично от това да имаш ван, който контролира всичко. За да не мърда новата придобивка, трябва да я завинтим отляво и отдясно с болчетата. След като сме вързали обратно и радиото, е време да го вкараме на мястото. Каква газария, какво нещо.